И така, слизаме до Lidl да видим дали имат известните турбички. Навънка доста е студено и вали сняг. Дано имаме късмет да видим тези известни турбички в интернет са ги завладели в Lidl. Да ги пробваме и ние. И най-накрая пристигнах. Намерих аз една турба. И така, здобихме се и с една турба, да видим дали е реална информацията, която гледаме в интернет, в клиповете, в останалите платформи. Тук при мен, където аз живея, в Lidl се продава пакета от 3 евро и както гледам от тази страна, продуктите изглеждат доста в добро състояние са. Така, почваме. Какво има вътре? Срещане една мандаринка. Имаме 3 лимона, които са в добро състояние. Доста добро. Половин килограм. Имаме даже една мрежа в добро състояние и мандаринки. Те са 1 килограм. Както гледам, всички са в добро състояние. Имат един техен приятел. Така, имаме вътре домати. И те са половинка и те са в много добро състояние. 2 тарелки с грозде. Те са в добро състояние. Има още една тарелка. Те тук са почнали лека по лека. И 2-3 зранца са почнали да се развалят. Така. Друго, какво ни посреща още? Имаме един нар. Тя е в изрядно състояние. Малък, но е добър. Така, друго, какво ни очаква вътре? Имаме тук май това един грейпфрут. Или портокал, не знам. Не е мек, твърдичък е, добро състояние е той. Друго, какво ни очаква? Да, ето още един. Това е портокал сигурно. Да, 2 портокала. Излиза още един лимон. Той е малко мекичък, ама върши работа. Да. Така, друго какво имаме? Моркови. 1 морков, 2 моркова, 3 моркова, 6, 7, 8 моркова и те са в изрядно състояние. Фреш. Не са много добре, ама пак става. Така. Друго какво ни очаква? Имаме лук. Един, два и доста лук. Така. Доста са. Те са в добро състояние. Така, 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 бройки. Тук поне повече от кило лук има. Това ще готвим. Лучени ястия. Както гледам, нищо и няма. Така. Имаме още 2-3 мандаринки излязли тук. Така. И още един лук са крие. 21 бройка. Плюс един малък братовчет на другите моркови. И последно, това не го знам какво е. Какво беше това? Не се сещам какво, ще проверя в интернет. Добро състояние, не знам, малко е мекичък, но бива си го. Ще го проверя, не знам какво е. Една бройка. И накрая ни чакат 2, 4,
6, 8 малки картофа. Видите, тук 600 грама си горим. Добро е. Клика ни е приключил. За 3 евро доста работи има. И в доста добро състояние. Тази компания е доста добра, за да не се хъби храната и да се изхвърля на празно, проверява се, подценява се в една нормална сума, която 3 евро е доста. От 3 евро какво може да се изготви? Може да се направи една лучена супа, имаме картофи, имаме моркови, може да се направим и една картофена, зеленчукова супа, може да се направим и една салата. Друго, за плодове имаме лимони, нар, мандарини. Не съм сигурен много, може един портокал и един грейпфрут, или два да са портокала и двата да са грейпфрут, без да ги отворя отвътре, не мога да ви кажа. И 2 тарелки, приблизително 1 кг грозде. Единият е шарен, единият е един цвят. Но това не го знам какво. Пишете ми в коментарите, ако знаете какво е. Наистина заслужава си за 3 евро. Трудно се намират тези пакети. Аз 2-3 пъти ходих и накрая ми се обадиха. Даже видеото съм го почнал преди една седмица, но 2-3 пъти като ходих нямаше и вчера като ми се обадиха, намерили са ми един пакет, даже са ми отделили и наистина това, което го виждам в интернет е реално. Много ви благодаря, че гледахте видеоклипа до края. Ще има нови предизвикателства с такива пазарувания и ще направя един малък план да видя с 3 евро, с това, което виждате на масата, колко гозби мога да изкарам и за колко дена. Много ви благодаря, че останахте до края на видеото. Се радвам да ме подкрепите, като се абонирате за моя канал. И ако наистина искате да попитате нещо, моля под видеоклипа оставете един коментар. И ако искате да се информирате от новите си ми видеоклипове, моля цъкнете на камбанката, за да ви информира за нови качени видеоклипове. Благодаря ви, че останахте до края. До следващия път. Чао!